Не сме се разбрали да си лапаш ръката. Я се направи на бабушка. Бабушка! Никола, махни си ръката веднага от устата. Аз и махнах. Я се направи на бабушка. Кажи, аз съм бабушка. Аз съм бабушка. Я ме погледни. Бабушка ли си? Бабушке. Никола, я кажи. Чук-чук. Кто там? Это я. Это я, почтальон. Пришел за мальчика. Принес заметку Пришел за мальчика. про вашего мальчика, который лапает свою руку, и мама его притрепет. Къде си скри? Ама къде е Никола? Аз съм готова. Ти си една готова бабушка.